Много хора в действителност не знаят на какъв матрак ще се чувстват най-удобно. Някои предпочитат по-твърд матрак, други по-мек матрак. А какво се случва, ако сте двойка и имате различни нужди? Често с възрастта потребностите на тялото се променят. И ако в младежките години ви е било удобно да спите на по-твърд матрак, то след 50 годишна възраст може да откриете, че спите далеч по-добре на мек. Когато избирате нов матрак, най-вероятно го изпробвате в магазина. Надявам се, че го правите. Все пак ще спите доста години на него. И едва ли сменяте матрака си всяка година. Има и случаи, в които сте изпробвали матрака и сте го харесали, но след няколко нощи вкъщи откривате, че сте направили ужасна грешка и той изобщо не е това, което сте очаквали. И тогава какво? Дормео ви предлага уникално решение за безопасен и удачен избор. Матрак iMemory Silver. Той е универсален матрак, защото ви дава 4 степени на твърдост. В един матрак мек, умерено мек, средно твърд и твърд. Само размествате слоевете на ядрото и обръщате кълъфа, докато откриете кое съчетание е най-подходящото за вас. Експериментирайте свободно и опитайте всеки вариант поне за няколко нощи, за да сте сигурни, че сте открили най-удобната твърдост лично за вас. Матрак iMemory Silver идва при вас с 30 дни тест период. Имате достатъчно време да се убедите, че сте направили перфектния избор. Да се намери семейен матрак, който ви удовлетворява максимално нуждите и на двамата партньори, понякога е доста трудна задача. Мъжете в повечето случаи се чувстват по-комфортно на твърд матрак, докато за дамите, които имат повече извивки по тялото, мекият матрак е далеч по-удобен. Матрак iMemory Silver дава перфектно решение и на този проблем. Двойните размери матраци са с две отделни ядра в един общ кълъв. Всеки партньор може да завърти ядрото според твърдостта, която предпочита. Остава да постигнете съгласие от коя страна ще използвате кълъв. Дормео iMemory Silver. Перфектният семейен матрак. iMemory пяната, капитонирана в кълъфа, придава допълнителна мекота, комфорт и още по-добра адаптивност по извивките на тялото. Ергономичната опора се гарантира от специфичните зони на комфорт в ядрото, независимо дали ползват по-меката или по-твърдата екосел пяна. Здравословната среда се гарантира от текстила, покритието и състава на iMemory пяната, капитонирана в кълъфа. Мекото и нежно покритие е със стъкани Climalight сребърни нишки. Материята е абсолютно дишаща, терморегулираща, антибактериална и хипоалергична. С матрак iMemory Silver печелите уникално удобство и здравословна среда за сън. Дормео iMemory Silver е отличен избор за всички възрасти и вкусове. Ако го вземете за децата си, може да сте сигурни, че ще получат отлична ергономична поддръжка и ще са напълно защитени от претопляне и алергии. Ако търсите матрак за семейната спалня, няма по-добър избор от Дормео iMemory Silver. Той ще ви осигури зареждащ сън, удобство, спокойствие и пълноценно физическо възстановяване. Дълбокият и качествен сън има и психологически ефект. Разтоварва от стреса, натрупан през деня. Матрак iMemory Silver ви дава още нещо. Всеки партньор може да спи на предпочитаната от него твърдост. Матрак iMemory Silver е подходящ за всички активни хора, които не искат да правят компромиси с качеството на съня си.